Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала Hobby Space. След като видяхме как да си направим хаванче, след като видяхме, ако се наложи, как със солна киселина да премахнем калая от платките и да извадиме чиповете, вече сме готови да преминем към обработка. Какво ще обработваме? Това са чипове от подводницата. Който не е гледал клипа, да го гледа. Не помня заглавието как беше. Злато и сребро във военната скрап, нещо от този род. Керамични, Мала Азия. В този буркан има 400 грама керамични чипове от Мала Азия, които нямат видима позлата, но аз съм ги чупил и знам, вътре има. В този буркан имаме 100 грама руски схеми К155. Няма значение, К155, които имат видима позлата. Те са пластмасови, не са керамични. И това са тези чипове, които ги вадихме с солна от платките. И те са руски. И те са К155. И те имаха такава лека видима позлата. Сега те ги оставям на страна, защото са минали през солна и нямат калай. И започвам на тези да изрезвам крачетата. Какво може да се случи с изрезването на крачетата? Може да се загуби малко сребро, но идеята е да си спестя малко време и киселини и да не се боря с калая. Така и част от метала ще падне и ще изхарча по-малко азотна, въпреки че може малко сребро да замине. Същото ще направя и с тези, като ще внимавам позлатата да не я изрежа, само излишното. И така ще включим после вече на другата стъпка, на горенето. След като сме изгорили чиповете на огнището, започваме още в самия съд да ги намачкаме. Аз няма да мога, защото с едната ръка снимам. Сега ще изключа, ще ги намачкам и вече каквото стане по-едрото ще го мина и през хаванчето. Пластмасовите ще се начупат много лесно, но керамичните няма да е толкова лесно. И така, сега ще ги смачкам колкото мога в това тенджере и после ще ги мина и през хаванчето. След като сме ги начупили колкото сме могли в този съд, обираме по-едрите с една лъжичка и ги минаваме през хаванчето, няма да ви тропам. И финната прах я слагаме тук в този съд. И като ги начупа качествено, пак ще се включиме. Така, в съда има 400 мл вода деионизирана. Сега забрих как се казваше. Ще се сета, ама. Това е азотна киселина.
Изсипваме всичкото. И започва реакцията. Сега след малко ще се включиш и да прочета каква беше тази вода, че я забравих. Деионизирана. Дестилирана е водата. Забравих и другото име. И така, деионизирана или дестилирана вода. Реакцията си протича. Сега какво ще направя? Ще я захупа с една кофа. Ето така. Върху кофата ще остава един камък за тежест. И след няколко часа пак, сега е при вечер, утре сутринта ще я проверя. След като ни е свършила първата реакция, започваме прецеждане, като внимаваме най-тежкото да остане на дъното. И като го прецедиме, ще пробваме с още 100 грама, дали 100 грама азотна киселина, да видим дали има други метали, които трябва да унищожим. И тази течност ще се пробва за сребро. Когато почнах да прецеждам, нямах никаква реакция, но явно се разместиха. Вътре материала се размести и вече киселината получи достъп до останалия метал и започна реакция. Сега ще я изчакам да приключи и ще пробвам с малко свежа да видим дали ще има реакция друга. Затова е важно периодично да се разбърква пепелта, тъй като може би киселината няма да има достъп до метала най-отдолу. Докато чакаме да приключи реакцията, останалата, ще проверим тази течност за сребро. Първо трябва да я изгасиме с урея. Просто ще я проверим за сребро, да знаем какво да правим с другата течност. И ще ви покажа най-аматьорския, най-лесния начин как да избутате среброто от азотната. Това ще
Ще добавим и малко дестилирана вода за всеки случай. И ще сложим в буркана мед. Това е тръба. Не препоръчвам тръба, защото после може да има вътре в нея сребро. Някаква пластина. Медна пластина. И ще я оставим някак си да мога да се вижда. И по-късно пак ще се включим. Значи, виждали сте ме с сол и вода, как слагам в течност, когато има сребро. Обаче тогава не се получава метала сребро, а сребърен оксид. Сега с мета си се получава метал, който направо може да се топи. Така, преди да си тръгна, реакция има. Най-вероятно тези 400 грама, дето ги сложих в началото, си стигат да разтопят целия метал. Дори със сигурно и много. Но аз подходих доста мързеливо, защото сипах киселината в съда и го оставих за повече от един ден. И то е разтопило метала, който е по-отгоре, обаче отдолу под прахта, защото е много ситна. И не е могло да стигне. Сега някой мога да каже, ама ти използваш много киселини, това трябва да седи на котлона, ще стопи всичко. Да, ама като е на котлона, аз трябва да седа покрай него. Сега, преди да си тръгна, ще му сложа още 100 грама. Ще го разбъркам пак хубаво. Ще го захлупа с кофата и ще дойда утре сутринта. На сутринта разбъркваме. Нямаме реакция. И този път не знам, чуда се дали да не го мина през този парцал, но няма да го минавам, защото мога да има някаква отделена златинка и после да не мога да обработа. Продължаваме с хартиени филтри. Периодично ето как среброто отива на тръбата и периодично може да я измивате.
И пак да я слагате. И така вече, докато забележите, че нищо не се лепи по нея, това си се утаява и си се събира тук. Следва да изплакнем нашия материал. Един-два пъти, за да няма остатък от азотна със сребро. И това пак ще мине през филтъра. Това пак е дестилирана вода. И така един-два пъти ще го изплакна, за да нямаме остатък от тази киселина. И сме готови за царската. Получава се нещо много странно. С азотната киселина нямам реакции. Но като тръгна да го плакна с дестилирана вода, на два пъти ми започва някаква реакция. При първите ми изплаквания, като изцеда киселината, като сложа вода, и реакция започваше. Сега нямаме. Но както и да е, изцеждаме това и се приготвяме за царска. След изплакването добавих 100 мл азотна киселина и реакцията започна тепърва. Преди нямах такива реакции. Не знам защо. Истинската реакция започна сега. След първата азотна, след изплакването, и чак сега започна как си трябва. Това е втората ни течност. Изгасена и разредена с вода дестилирана. И в нея сме сложили една тръба. Ето я едната. Ето я другата. И ще видим какво ще стане. Колко ще излезе. Това вече е царската вода. 200 мл солна. И много малко азотна съм сложил, тъй като то колкото и да го плакна, колкото и да го мия, си имаше останало по чиповете азотна. И съм добавил много малко, 20-30 грама. Реакцията започна. И сега като се поукроти, ще я пробваме с калайн хлорид. Да видим имаме ли нещо или нямаме нищо. И така. Докато чакаме царската, ще ви покажа са. Като тръбата е бяла, това не е чисто сребро. Може да има сребро по него, може да нема, ще се обработи естествено. Среброто е сиво. И така, събираме тук в едно съдче. Ето така изглежда чистото сребро.
тъмно, тъмно-сиво. И така, сега ще видим с аквариджията какво става след малко. Цветът е много хубав, наситено жълт. И ето, че имаме злато в течността. И така, ще изчакаме 1 час и ще видим. Ще цедиме и ще утаяваме. Докато още протича реакцията, започваме да се подготвяме. 1 лъжичка SMB, натриев метабисулфит. Водичка. Разбъркваме. И така, докато се разтвори, и се подготвяме за филтрацията. Ясна, преди да започна какво ще направя. Течността, най-лекото, ще мине през памука, като ще се старая най-тежкото да остане на дъното и ще мине през този парцал. Ще бъде изплакнат с вода и водата от кофата ще се върне в съда да разреди киселината. Цветът изглежда доста наситен, дано излезе добро количество, но както винаги казвам, камтарчето има последната дума. Еврото сме го сложили в цедката през парцал. Ще го изплакнем хубаво. И ще го използваме водата, за да разредим киселината. Другото се прецежда през памук. И ще се включиме на гасенето. Започваме гасенето с урея, докато тези облаци отминат. Урея или карбамид, мое другото име. Сега
тази течност. Това е оттам, дет сме плакнали. Сега ето там смесваме всичко и тогава ще отаяваме. Първо да изгасим основната течност. Това няма вече облаци. Ще изчакаме да се разтвори всичко. Сипваме всичко на едно място и отаяваме. Забележете как почва да се оформя вече отгоре златото. Като и на дъното вече има утайка. Ще го изчакаме до утре сутринта да видим за какво е да реч. Направих голям гаф. Когато утаявах, когато слагах SMB-то, мислех си, че камерата работи и си говоря и си обяснявам и така показвам, обаче не, камерата не е работила. После като седнах да прогледам откъсите, точно този откъс с утаяването го няма. Сега ще се опитам да ви обясня. Няма как да спаса положението, но и няма много време да правя много видеа, така че ще го пусна това, дано да ви е от помощ. Значи, SMB-то, една е такава лъжица, е предостатъчна за много злато. За много. SMB-то се слага горе-долу, толкова SMB, колкото очакваш да падне. Но аз винаги, така да съм по-сигурен, една е такава лъжичка си слагам в ето едно такова бурканче с вода. Ето то даже има тук от SMB-то седи още, не се е разтворило цялото. Разреждам го с вода, защото сега ако ми е на огъна нагрета, може и директно да я го сложа. Но тук, понеже не нагрявам, работя с по-силни киселини, не нагрявам и затова разреждам с водичка. Водичката допринася до неутрализирането на киселините. И така, сега ще обърнем камерата и да видим резултата от целия труд. Но труда отиде по дяволите, защото аз го правя за видеото, не за златото. Сега ще видим резултата. Ето го и резултата на другия ден. Има хубава утайка, както и има и хубави такива, дето плуват парченца. Сега това е така, като се получи като гъба. Вижте, сега и цвета му е много хубав. Съответно и качеството му е много хубаво. Но щом е така плува, значи е доста лекичко. Изглежда обемно, но сигурно е лекичко. Сега ще видим, като стигнем до кантара ще видим. И така, сега ще спра малко да се приготви и ще направим тест на тази течност, дали всичко е утаено. Взели сме от течността в лъжичката калаен хлорид и нямаме никакви благородни метали в тази течност. Значи сме се справили добре. Така, много хора не ме харесват. Викат, гледай Франсуа Пеле. Ама с гледане не става. Трябва да се проба. Защото кучето гледало месара, ама не е станало месар. Тъй като имаме частици, които плуват и по повърхността, и по средата. Ето ги. Ето тук две. Така, има в течността. Сега цялата течност я минаваме през това филтърче, което е ползвано няколко пъти. Всичко минава през това филтърче, като се стараем тежкото да остане на дъното. Филтъра, който бях ползвал преди, се скъса. Сложих нов филтър и това са най-леките частици.
Това е по-тежкото. Сега с помощта с напръскалката ще го преместиме в по-малък съд, с което нашето плакнене започва. Плакненето е много важно, не го претупвайте. Това е остатъка от нашите чипове, но тъй като има много едри парчета, ще опитам пак да ги начупа, и то сега, понеже няма метали, надявам се да ми е по-лесно. Ще минат пак през каванчето и ще пробваме пак с царска да видим какво ще стане. Отново, след като се е утаило, минаваме водата през филтърчето. Като дори и да ходи нещо във филтъра, не трябва да ви притеснява. Пазиме ги. Но е хубаво да се изплакне добре. В противен случай, ако тръгнете да го топите, има киселина по него, може и да претърпите някакви загуби. Ако го горите с филтъра, също трябва да е много добре изплакнат. И пак го оставяме да се утаява. И така го правим няколко пъти, поне 4-5 пъти. Тук са повторно начупените остатъци от чипове, както и всички филтри, през които съм филтрирал, и съм ги сложил в царска. И искам да проверя дали ще пусне нещо. Все още. След малко ще направим опит с калаен хлорид и ще разбереме дали има нещо. Втората течност с филтрите и чиповете. Има много малко злато, но ще го събереме и него. И така явно във филтрите е имало някаква златинка. Започваме да гасиме втората течност. И ще имам възможност този път. Ще се постарая и за гасенето. Там се прецежда водата от плакненията, която ще използваме за да разреди още повече киселината.
Още малко ще пробваме. Това е от уреята. Сега ще приготвим SMB-то, другата вода и ще утаяваме. Ето и резултата от второто утаяване. Това вече тук е по-тежкото злато. Въпреки че пробата изглеждаше по-слаба. Това е на прах, онова беше като микропореста гъба. Качеството и на двете е супер. Сега тези кристали не трябва да ви притесняват, защото в топла водичка, даже и това не знам дали са някакви кристали или като някаква перушина ми изглежда, не знам от какво е. За първи път ми се случва. Случвало ми се е зимата при ниски температури. Но това е много странно нещо. Няма значение, както и да е. Та е така за утаяването. Не знам какво стана. Пак и втория път, пак не можах да го заснема. Като имах, втората течност, като показа, че е положителна, се зарадвах. Викам, ето втори шанс да покажа утаяването. Но не знам, сигурно там мястото, как се слагам телефона, не е подходящо. Извинявам се, този клип няма да има утаяване, но сте го виждали в другите. Ако не сте го виждали, прегледайте ми по-старите клипове. Сега, това става както предишното, през филтърчето, минава си тази течност, тежкото се остава на дъното, плакне се и го слагаме при другото. Ето го среброто от нашите чипове. Това си е метала сребро, готов за топене. Сега ще го преместим в друг буркан и ще го складираме, защото е много малко за по-нататъчна обработка. Ще го преместим в това бурканче и ще го събираме тук. Когато го отделяте с мед, си е сребро. Когато го отделяте с солена вода, не е метала сребро, а сребърен оксид. След като изплакнато няколко пъти в онея условия с студена вода, долу нямам топла вода, тук започваме изплакването с свряла вода, за да разтвориме тези кристали. Оставаме го да се утаи и още няколко измивания и сме готови. Така, дойде часът на истината. Ето, кантарчето показва 0,0. Анулираме го. До тук е грам и половина. Сега ще пообера малко, още имам по съда. Колкото и да го обирам, няма да се промени. Грам и половина, както и е тук в филтъра, също е не лошо количество. И това е резултата от нашите чипове.
Много добър резултат, грам и половина от 600 грама чипове. Благодаря ви за съдействието, за подкрепата, за всичко. Надявам се да ви хареса видеото, въпреки гафа с утаяването, и до нови срещи!